момента е 11 часа. Станах в 8 часа тази сутрин, обаче си полежах половин час, после хапнах, както видяхте. Свърших сутрешния си туалет, а между другото шумно е, защото съм отворила прозореца. Свърших сутрешния си туалет, като миене на зъби и общо взето сега грижата ми за кожата сутрин се състои само в измиването на лицето с вода и поставянето на тоник. Искам да ви покажа, като казах тоник, какъв тоник използвам сутрин. Сутрин използвам ето този тоник, Glow Tonic на Pixi, който си взех за рождения ден, тъй като много исках да го пробвам наистина. Друго, което си взех за рождения ден е спрей за хидратиране, отново на Pixi. Взех си още на една от любимите ми марки за козметика за лице Polish Choice, един увлажнител дневен за лице, който е с SPF фактор 30. Друго, което си взех е ето този нощен крем на Vichy, супер доволна съм от него за сега. За тези придобивки май най-много съм се радвала до сега от нещата, които съм си купувала като козметика, тъй като отдавна исках да ги пробвам. И ето това нещо го държа тук, тъй като мия лицето си под душа, но си взеха един измивен гел за лице, отново на Polish Choice. Много съм доволна от него, изобщо не изсушава кожата и почиства добре. Изключително доволна съм наистина и е супер нежен към кожата. А последното нещо, което си взех от мен за мен, беше още една маска на Aniu. Нея сте виждали в едно от видеята ми, което ще публикувам долу в описанието. Обожавам я. Още не съм изразходила първата, така да е, втората опаковка, която имах. Тази ми е трета, но тъй като съм доста близо до свършването на тази, затова реших да взема и тази. И така. Днешния план, ух, че се разруших, е първо да оправя ето тази неразбория тук. Преди два дни изпрах калъвките на възглавничките на дивана, както и на тези възглавници големите, които се седи на тях всъщност. Простряла съм ги навсякъде и сега ще се опитам сама да ги сложа, тъй като доста трудно ги махнах и предполагам, че ще ги сложа още по-трудно. Малко преди да изляза в майчинство. О, забравя да ви се похваля, вече съм майчинство, не работя от една седмица. Почти една седмица, около 5-6 дни. Та малко преди да изляза в майчинство си направих списък, който трябва да свърша. Едно от нещата беше да изпера всички калъвки на дивана, така че това е свършено. Какъв буклук ми направиха, вижте, ужас. И сега е това, не знам изобщо дали да го пробвам сама да го слагам, тъй като тези са достатъчно тежки. А пък това е още по-тежко и не знам ще мога ли да го дигна сама. Там може да изчакам направо Красимир като си дойде. Диван. Тази страна още не е готова. Обаче, знаете ли какво? Огладнях. Така че, ето тук се крие една мързелива баничка. Ще си я хапна нея с малко кисело мляко. Долу в описанието ще ви оставя рецептата. Имам я заснета в канала ми, за който не я е гледал. За да си направите, ако желаете. Идеална есенна закуска е между другото, но аз се правя през цялата година. А миналия ден ми се дояде нещо тестяно и реши да си я забъркам набързо.
Лели, приятели, днес май цял ден ще ме гледате сънена. Преди час се събудих от следобедна дрямка, решихме с Красимир да подремнем малко. Тъй като той беше на работа, а аз станах рано, с нощи легнах късно, днес не се наспах и реших, че може би не е зле да си подремна. Та, направих и тази работа. Прострях днес прането, двете пранета, които пуснах. И също така с Красимир сложихме и последната кълъвка на дивана. Обаче, тъй като обещах на някои от вас да видят какво получих за рождения ден, освен това, което ви показах по-рано в днешния влог, ще ви покажа и какво получих от приятели за рождения ми ден, тъй като нещата, които аз ви показах, си бяха лично от мен за мен. Ето един от подаръците, които получих. Получих нов епилатор. Имах огромна, огромна нужда от нов. Ето и опаковката. Всъщност той дойде с четка за лице, електрическа, която все още няма да ползвам, тъй като аз си имам. Но важното е да ви покажа самия епилатор. Имах нужда отчаяно от нов, тъй като стария започна да къса. Имам го от години, може би 6 години вече. И този е много интересен, като се включи и светва една лампичка тук и може да виждаш докато се епилираш. Аз го използвам главно за ръцете си, даже единствено за това го използвам всъщност. Не използвам епилатор за нищо друго, но изключително много ми харесва. Старият ми беше на Philips, този е на Браун. Между другото подарих на майка ми абсолютно същия за рождения ден. Идва си с ръкавичка и гел за охлаждане. Ето. Но още не съм го изпробвала, така че евентуално ще ви споделя мнение в Snapchat, където си говоря повече с вас. Другото нещо, което получих, е ето това огледало, което по принцип не стои тук. Стои на перваза, обаче исках да ви го покажа, така по-добре се вижда на беличкото. Ами него го използвах всеки ден, особено като бях на работа. Сега по-рядко, обаче ми е супер удобно, аз много исках и такова. Очевидно, списъка ми с желания за рождения ден се е разпространил по-далеч от тази къща, защото това са точни попадения на нещата, които исках. И си мисля, че Красимир може би е помагал с избора на приятелите. Друго, което получих, беше от България пакетчета пуканки слънчо, българско сирене, две така грамадни големи буци. И суджук. И друго нещо от България, което също ми беше пратено, е една пижамка. И да, това беше всичко, което получих от приятели за рождения ми ден. Измих съдовете и реших да пусна още една пералня, тъй като явно съм имала останали ризи от когато съм била на работа. И отделно ризи на Красимир, имам и чершав, който днес смених и трябваше да пусна, и кърпите ми, които обикновено ползвам, когато изпека нещо, а онзи ден пекох мързеливата баница, както ви казах, и ги ползвах, така че трябваше да ги изпера. И в момента се занимавам да сменя филтъра на каната ни. Ние използваме каната на брита и също така филтрите на брита. Преди малко я измих. Измих и филтъра. Смятам, че го сложих добре. И чакам в момента да се прецеди за първи път водата. И още един път да прецедя. Обикновено пише, че се цеди два пъти. Обаче аз я цедя три пъти. Просто за всеки случай. Нещо, което ме
изнерви по време на бременността ми е, че водата от този филтър ми имаше вкус на гадно желязо и не можех да я пия. По принцип е изключително мека, на мен ми беше супер твърда и сега ще се мъча пак, защото с тези минерални води, които купувам постоянно, не е много добре да се пие минерална вода. По принцип я сменям, не пия една и съща, но не е много удобно, предпочитаме филтрите. Та ще се насиля отново да пия от нея. Първоначално си мислех, че не сменям филтъра както трябва. После си мислех, че са направили нещо с филтрите, дали са ги променили, нямам никаква идея, не мисля, че е така. И все пак много ми беше странно, наистина водата има отвратителен вкус, а пък до сега вече колко години сме пили все от такива филтри. Да, е сега като преседя каната три пъти, ще опитам пак водата и ще си кажа мнението, въпреки че винаги в началото, колкото и да я преседя, в началото винаги имам много странен вкус, дори когато не бях бремена, но да, ще видим. Леле, като се гледам така в пробил, изглеждам огромна. И лицето ми колко е подуто, леле. Аз още преди няколко месеца казах на Мишо, не забелязваш ли, че носа ми е станал по-голям? И той, да, наистина, вярно. Не знам дали се шегуваше или наистина забеляза. Обаче той не сега, че ми е голяма ми сега с тази временност и ръцете ми. И тук отстрани се разширявам, което е нормално. Обаче и лицето ми е подуто през цялото време. И така като се гледам направо, изглеждам все едно съм като някой плондер. Време е за часът на истината. Ами, пак е странно. Ама, не знам, много ми е странно. Наистина. Ще се пие, но зор и на сила. Аз обаче отивам да си вземам душ, защото много ми се доспа вече. Тъкмо си прострях и последната пералня. И деня ми приключва с това. Е, приятели, това беше всичко от мен за днес. Много съм изморена вече. Лягам да спя. Благодаря ви, че бяхте с мен и този път. Очаквайте следващ влог само след няколко дни, за да видите как прекарвам майчинството си. Целувки и до тогава!